впечатление в екипа на Играч TV. Времето през месец ноември е доста мрачно и потискащо, за да излизаме навън. Затова пък е супер за игра на покер. Поради тази причина сме ви подготвили множество интересни промоции, турнири и награди. Нека минем по същество. Кеш играчите отново ще се състезават в месечния ни рейк рейс за 10 000 долара. За победителя са предвидени 2000 долара кеш награда. Залите, в които можете да играете и да трупате точки, са 8 на брой. Ако се чудите защо Lucky Ace не са в рейса, отговорът е много прост. Смятаме да съберем новия покер отбор на Lucky Ace и да штурмуваме 50 000-ния турнир на Казино Принцес. За тази цел през целия ноември залата ще тече състезание по точки, като 6 наши играчи ще спечелят ход за турнира. Разбира се, не сме пропуснали турнирните ни играчи. Новата ни турнирна лига стартира на 2-ри, като наградният фонд е вече 2500 долара. 20 човека ще спечелят награди, а най-добрият ще стане с цели 500 долара по-богат. В случай, че сте начинаещ и все още се учите, вашата зала този месец е Everest Poker. Там ще се проведе четвъртият випуск на покер школата на играч. Квалификациите ще бъдат серия от free rolling, като най-добрите 5 ще получат 100 долара стартов капитал и професионално менторство. Надявам се да се засечем по масите и заедно да се позабавляваме. Желая ви успех и много късмет! За всички промоции и най-интересни новини от света на покера посетете играч.com.